Целта е господин Йотков да обяви загубата на правен интерес, защото шикалкави и мутае. Какви са му мотивите, не знам. Сега убеждава хората, които са пред него, че му трябвало повече време, може би години. А конкретният интересен мотив е, че имаме официално писмо, сдружението, аз съм управителя на сдружението, в който господин Йотков твърди, че по закон не е задължен, кога точно ще обяви загуба на правен интерес. Твърди различно от министъра. Аз съм в подкрепа на искането за оставката на директора на РИОСВ Пловдив. Ние сме от Куртово Конаре. Там имаме подобен проблем с една кариера, вече 8 години. РИОСВ не установява нарушенията, които ние ежедневно виждаме и смятаме, че те си взаимодействат за сметка на околната среда и за сметка на нашето здраве. Поради тази причина съм тук като представител на инициативния комитет от село Куртово Конаре и искам оставката на регионалния директор.